грамчица, 14 грама, леко е крива и я вода последния начин. На максимална дистанция, с готина гледка към плана планина. Е така придърпване и тя прави тик-тик-тик. Малко като воблер. И тя и потъва надолу и на паузата се случват чудесата. Или с равномерна. Е така е бавно. Тя си играе налево надесна като обикновена клатушка. Има и 22 грама, има и 11 грама. На 11 грама убивам костура по принцип и штуки също се фащат. Там са предимно костури, но 14,5 е най-така универсалната. И за морето става. Четири цвята има, колкото е останало. Да бе, няма бе. Няма, трябва да го смена. Се чува дали тази макара да си я запазя или да я продам и да си сложа някакво от новите модели. Тя е доста риба е видела. Върши си перфектна работа. Да, пускай, пускай. Приготви кепа. О, как удари. Дън, дън, дън. Може и някакъв едър костур да е, не знам. Майна штука бие. О! Къде падна? Абе, штука, маненки штукле. Как е глътнало цялата клатушка. Кеф на буцилата. Ма удара беше брутален, човече. Рибенце си е как клатушката цялата враче в устата. Оу! Естествено с ръцете вътре не. Дай инструмент. Вече не перфорира. Виж клещичките. Топят. Ей, при мамката. О, топят се тия клещички, човек. Че прегриза влакното. Ай. Ай. Релайзът. С скок. И сега миеме лодката. Ето топ при мамката, братче. Kingdom 14,5 грама. И ни под нас. И това са штуки. Уха, цел пасаж, отдолу дебел, с едри риби.
Не знам, вдясно на борца под тебе. Може и шаране да си. Види, това имаше една единична линия, така че може и да е било штука. Избегах шараните. Да. Маля, не, то не беше... Това беше голема риба хубава. Бабате, тук под лодката удари. Не, на какво? Си затегна аванс. Другия вариант е да е било някаква трева, ама не беше трева. И едвам пипат, да. Беше двойка поне. Така. Тя аванс. Отдолу какво става пак? Ще видя, ако пак ми направи така е трева, ама май не е трева. Тя направи си метна главата. И защото ми е мек. Кое? Това, дето ми удари преди малко. Значи, его съдаш сме. Падна му шапката. Добре, че не си я загуби. Но я извадихме. Веднага спасителна акция. Фърляме щуката във водата. Айде! Браво! Снимай и сега ще я вземем. Няма къде да избега. Газ до дупка, двигател изфорсира направо, ти казвам, изскочихме от водата. Къде отиде, бе? Тя би трябвало да е плуваща. Аре де! Не знам. Върви, ама леко. И после взимаме, кепчосваме шапката, всичко на каданс. И я прибрахме и съхна, защото жега страшно. И след това релиз на щуката. Да, шапките между другото са Fox. Не мога да се види. Ето. Плуват и са UV и пазят. Затова е трепаче за това време. Очилата са ми щукарските на Strike King. Без пари са, много добри. Виждам ги рибите преди да ми ударят. Тия са на Fox. Етия съседните. И в общи линии е новата фанелка. И с нея завършвам. Деба, няма никой, бе. Ще въртиме. Идем към резервата на дълбокото. Е така, гледай. Да. Виж как играе, сега ще дойде. Виде. Виде как играе.
Под лодката вада, докато покавам на Адаш. Същия размер. Оп! Профлекс четовата, топ въдицата. Дай, чакай. Видей как се води, нали? Не. Първо хвани откачи и тогава откача от кеп. Оставя с кеп, ще го оправя. Вземи яки инструменти. Пак се включваме. Адаш събира топ кепа. И това е топ инструмент. Две от штуките беха ги пили, глътнали до, да не казваме с думата сгъ, при мамките. И съответно добре, че беше топ инструментът, успяхме да ги освободим и да ги релизнем по най-щадящия начин. Яки инструмент. Его яки инструмент. Не, една снимчица са. Да, сега. Гледай пак по един и същи начин, братче, гълтат. Огърлото. И не мога нито едното жило да извадя. То това е... едното го извадих. Айде готово. Ето. За релиза. Нищо и нема. Излетя. Еми така, докато показваме на Адаша. Видим тук какво става. Тук сме фащали и костури и такова. Метнеме по два пъти и да ходиме нагоре към... И аз не знам къде. Дали да не ходиме директно на това... Там на дърветата, на нашето си място. Не пред мене. Ако му ударят на две водици, какво ще правим? Една штучка от сутринта и това при тебе? Има. Даш, дай кепа. Не, на това, цикадата. Не, същата е. Ех, майка ти. По-голяма малко. В обща линия това е положението. Смол кеп това го няма, разбъртия.
Тая е по-голяма, тая си има килце силно. Такова ще после ще разпрътаме кепа. Това е инструмента. Но тя верно, че се държи. Опа! Мокрим батерията. Бати, този навик с дясната ръка да ги държа. Трябва да си го избия. Я. Днеска релайзите са супер. Чакай, че щех да седнем на това, братче. Еми, добре се получи. Трудно започнахме, обаче па за сметка на това успешно. Първо пробвах на новите джъркчета на MDL. Обаче рибите не искаха едри примамки, иначе са много хубави. И веднага сменихме на добрите стари биячки. Едната е тази. На Kingdom 14 грама и половина. Топеца. С изчето. И във видеото се виде с профлексчето до 20 грама, перфектно се води. Се виде как се води клатушката и как си лови в реално време. Излезнаха 3 риби и открихме в общи линии. Сега в крайна сметка не всеки ден е Великден, ама днеска си беше Великден. И фанахме, деца вика. Не сме капо и открихме. Пробахме и на воблери, пробахме и на спинърчета. Нямаше горе-долу нищо, имаше един удар сутринта на спинърчето, който беше по-така тежка риба, ама се откачили, не се закачили. Амашчето пак. Беше бебешко за клипове, така направено без кърца. И в общи линии и то. Следващия път повече продължаваме напред с откриването и после с закриването, след това с зимния риболов, летния риболов, риболова от каяк, от лодка, от брегът, от космос. В общи линии някой риболов, това е идеята на цялото упражнение. Пак сега някой ще даде новите фанелки. Очаквайте скоро на сайта. Тази е басовата, ма ще има и не басова. Е така. Е тая е басовата. Бас мачо бас, ще има и не басова. Ама той ще си покаже в канала и в фейсбука и на сайта. Какво ще има. И татавайте. Е така се пусне чалбицата, ведъни. Топец. Айде, гаси.